И така, серия изслушвания в парламента тази седмица на министър-председателя Димитър Главчев за Република Северна Македония, изявленията от там и българската позиция. Също така и на министъра на отбраната Атанас Запрянов за българската позиция преди срещата на върха в НАТО. Сега мой гост вече е Красимир Каракачанов. Здравейте, господин Каракачанов, бивш министър на отбраната, председател на ВМРО. Следихте ли дебатите в парламента тази седмица? Как ви се струва дебата за Република Северна Македония? И как коментирате след изборната ситуация и всичките изявления от страна на Скопие, след като минаха парламентарните и президентските избори там? Ами, вижте, изборите в Северна Македония ги спечели партията ДПМН, което цялата и риторика през последните 4-5 години беше тотално антибългарска по една проста причина. Искаха да се отграничат по някакъв начин от управлявалите буквално до преди две седмици социалисти на Зоран Заев и на Ковачевски, двете правителства. Те бяха против и подписването на Преспанския договор с Гърция, бяха против и на подписването на договора, който е с България от 1 август 2017 година. Заложиха на един... Бяха и против приемането на преговорната рамка. Точно така. Те заложиха на един, как да кажа, глупав национализъм, непрагматичен национализъм, доста измислен национализъм, защото на практика по този начин, в момента в който дойдоха на власт, цялата тази риторика, която те упражняваха 4-5 години, сега няма как да се отрекат веднага от нея. Веднага няма как да се отрекат, а по-нататък? По-нататък аз мисля, че има няколко фактора, които ще ги притиснат. Кои? Те риториката, самия македонски министър-председател едва ли ще спре тази груба риторика, но ще трябва да почне да се съобразява с някои реалности. Първо, това са външнополитическите реалности. Македония има подписан договор с България, има подписан договор с Гърция. Има споразумение с Европейския съюз, така наречен е план Макрон. Има поети ангажименти. Които казват, ако няма да изпълняваме и ще предоговаряме. Така. И ако е лесно да се зъбиш на едни безгръбначни политици в София, които последните три години, освен това как да се докопат до властта и как да задържат по-дълго собствените си задни части в властта, друго не ги интересува, и пропускаха всички тези антибългарски действия и риторики в Скопие, то в Европа някакси това няма да се случи. Защото основният принцип в международното право е, че договорите се спазват, споразуменията се спазват. Това им го казаха редица говорители на Еврокомисията. Каза го самата Урсула фон дер Лайен. Какво още трябва да се... Между другото, американската посланичка в Скопие им го каза също тази седмица. Така. Какво друго, кой друг трябва да го каже, за да го разберат политиците в Скопие? Ами, нали знаете, има едни хора, които са достатъчно умни и грамотни и знаят, че водата в Черно море е солена и не е за пиене. И не я пият. Има такива полуграмотни, които се съмняват, близва с език и вижда, че е солена и спира да пие от солената вода. Но има такива, като политиците в Скопие, които докато не изпие Черно море, не разбира, че водата е солена. Тоест, те няма да възприемат нещата по нормалния начин, просто ще се включи другия фактор, освен външнополитическия, защото в един момент на Брюксел ще им писне и на Брюксел и най-вече на американците, които са им основното лоби, което ги бута за влизане в Европейския съюз, ще им писне. Още повече, че буквално след няма и 6 месеца ще смени Карула в Белия дом и най-вероятно Байден, неговата администрация и тези глобалистки лобита в Демократическата партия няма да управляват Съединените щати. Ще дойде Тръмп или нещо подобно. Т.е. няма и да има кой да натиска за тях. И тогава ще се включи другия фактор, вътрешно-политическия фактор в лицето на албанците, които искат евроинтеграция, естествено, че искат, нямат нищо напротив българите да бъдат равноправни, включени в конституцията. Естествено, защото самите албанци до преди 30 години бяха жертва на същата зловредна риторика, антириторика, упражнявана от сръбските и скопските политици. Помните, че по времето на Югославия, включително до края на самата Югославия, в началото на 90-те години на миналия век, имаше две тези. Че всъщност в Македония няма българи, има македонци и че населението в Косово не са точно албанци, те са си някакви косовари, те били различни. Да, ако македонистката идея в Скопие хвана някакви корени покрай този проюгославски елит или продажни елементи, които за пари и власт продаваха всичко,
като примерно тази министърка, която каза, да, бях българка, ама сега станах министърка и вече няма да съм българка, то албанците това нещо не го възприеха. Албанците още преди 6-7 години завиха много директно. Ако политиците в Скопие не им дойде къла в главата и не спрат с техните глупости, не се разберат с България и Гърция, и те не искат да влизат в Европейския съюз и НАТО, то ние албанците ще вземем нещата в наши ръце и ще влезем в Европейския съюз и в НАТО. Заев много добре ги разбра тези послания, тази буквално заплаха за това, че албанците могат да сепарират държавата. Но той сега Еди Рама каза нещо подобно преди точно няколко така седмици или месеци. Точно така. Така че албанците няма да чакат много Мицковски и неговата групичка от комплексари. Или, добре, защо тогава го правят? Аз лично си задавам въпроса. Предполагам, че и много други хора си задават. Иска ли официално Скопие, политиците или определени политици от Скопие, Македония да започне, Северна Македония да започне преговори с Евросъюза? Искат ли европейска перспектива или искат сръбски свят? Защото дълги години в Македония, още от времето на Югославия, всъщност от първия ден на съществуването на комунистическа Югославия, антибългаризма е основна идеология. Тя самата македонска нация беше налагана като идеология, за да измести българската идея от Македония. И естествено, онези поколения от хора, които 45 години в Титова Македония, Югославия, бяха ангажирани поколения наред с дейността против България, с омразата против България, те просто не бяха прочистени след промените там. Тоест като и сега са на ключови места такива хора, така ли? Бракове. След това, в началния период, в подкрепа на тяхната идеология бяха и Белград, и Москва, а последните 10 години категорично Вашингтон и определени кръгове в Брюксел поддържаха този изкуствен македонизъм. Тази добре, как си обяснявате това, при положение, че и Вашингтон, и Брюксел държат на човешките права? Вижте, Вашингтон и Брюксел имат различни интереси. И ако може да кажем, че Вашингтон добре си осъзнава интересите и си ги следва, то в Брюксел последните 10-15 години така наречен управляващ европейски елит е толкова конюнктурен и толкова без самостоятелно мислене и без самостоятелни идеи, че той всъщност, волю или неволю, по-скоро умишлено изпълнява стъпките в американската политика. Американската политика на Балканите каква е? Айде да се върнем 30-те години. Вие си спомните много добре, че още началото на 90-те години те залагаха на ислямския фактор на Балканите. Така наречената ислямска дъга. От Одрин до Адриатика. Ама това минаваше и през Родопите, и през Пиринска Македония в България, и през цяла Вардарска Македония, през Косово и Албания. Не случайно косоварите, албанците в Косово, получиха пълна подкрепа от Съединените щати за отделянето си от Сърбия. Без оглед на търсене на някакво нормално споразумение. В Босна също беше взета страната на мисионарите. В момента американската политика е много ясна. Тя е видна от няколко, как да кажа, вече от няколко десетилетия. Всъщност на Балканите Съединените щати залагат на албанския и мисиоманския фактор. А на Балканите говоря. Тоест в бивша Югославия, а и щата и в България. Те бяха първите, които се опитваха да създават помашки партии в България, да налагат помашката идентичност. Тук ДПС ги стопира, защото нямаше интерес от това. ДПС имаше интерес да турцизира българите мисиомани, а не да ги прави отделна нация. А след това се развиха събитията в Турция, най-вече след идването на Ердоган. Но това засили амбициите на щатите да обособи около мисиоманските народи с център албанския етнос свой регион, чрез който да може да влияе на процесите и на Балканите, и в Централна Европа, ако щете, и в цяла Европа. Плюс това, през региона в Прибалтика, Литва, Латвия, Естония, те блокират Русия към Балтийско море. Но през Балканите те блокират през, да речем, територията на Косово, Македония и Албания. Те блокират достъпа на руснаците до Адриатика и на китайските стоки и търговия към Адриатика. Това е цялата игра. Добре, никакви права на човека, никакво международно право но няма. Сега тук имаме вече преговорна рамка, която така държи на вписване на българите в Конституцията като предусловие. Новоизбраната президентка Гордана Селяновска казва, че никъде в договора между България и Република Северна Македония не се говори за конституционни промени. Да, така не се говори. В преговорната рамка се говори, обаче недвусмислено. А от тук нататък важен въпрос е за нас. Какво България ще направи? Какво трябва да направи? Какво може да направи за македонските българи? За мен тази идея,
че когато впишеме българите в Конституцията, едва ли не ще решиме всички проблеми, е една пробита идея. Това е предусловието само за старт на преговорите. От тук нататък има дълъг път. Това беше идея наложена от Щатите и от Брюксел през Макрон, плана Макрон. Даде обаче и на американците, на Макрон и на европейците им писна да се опитват да помагат на Скопие и да виждат, че всъщност вместо съдействие в подкрепата, която те оказват на Скопие, срещат едно глупашко неразбиране и противопоставяне. И аз предполагам, че след като се промени управляващата гарнитура в Белия дом, Тръмп, както виждате, много по-малко заинтересован от европейските проблеми и драми, включително и от войната в Украина, този натиск на Вашингтон към Брюксел, а оттам и към България, ще отслабне. Какво обаче трябва да направи България? Какво може да направи за македонските българи? Ето, в парламента беше поставен въпроса за правен фонд, фонд за правна защита на нашите сънародници, които имат крещяща нужда от това. Особено на фона на абсурдните процеси, които тъкат там. България трябва да има последователна политика, за съжаление, тя няма. А последните 3 години и половина виждаме точно обратното. Не само, че няма последователност, но няма и никаква политика. Българското правителство допусна, българската външна политика допусна в Скопие да се приемат репресивни закони, с които закони се забраниха няколко български организации. Исторически личности, като цар Борис III и Иван Михайлов, бяха обявени за фашисти, нацисти и какви ли не. Какво трябваше да направи София тогава? Вместо да вървим в обратния процес, както е по договора. Аз съм съгласен с госпожа Гордановска, че в договора от 1 август 2017 няма промяна на Конституцията, но има историческа комисия и изчистване на спорните въпроси в историята. Има спиране на езика на омразата. Има промяна на учебната система в Македония, която възпитава антибългаризъм. Нека да спазят договора с България. Неща, които не се придвижват напред. Вижте, конституционните Скопие, промени обаче в Скопие са в преговорната рамка и те така или иначе трябва да бъдат изпълнени. В Скопие смятат, че могат да излъжат всеки, могат да заблудат всеки. Заев играеше на картата, ако ние не влезваме в Европейския съюз, това на практика е помощ за Москва. Да, ама всъщност сега дойде на власт едно правителство, което не можем да кажем, че е правоверно евроатлантическо и то не използва тази аргументация. Плюс това, има нещо друго интересно. Ако забелязвате, партията ДПМН на Мицковски се ползва с подкрепата на Виктор Орбан, който на мен е изключително симпатичен. Ротационен председател е точно сега. Така, като европейски политик. Какво да очакваме от унгарското председателство в този смисъл? Орбан ми е много симпатичен. Неговото разбиране за джендър идеологията, за зелената сделка, за войната са правилни идеи. Но по отношение на Балканите, Унгария, по традиция от старата Австро-Унгария, залага на своя политика. И още нещо, нека да не забравяме, че по-предишният министър-председател на Скопие, Груевски, е политически бежанец в Будапеща. Точно така, той се ползва с политическата подкрепа на Орбан. Какво говори това и какво да очакваме от тяхното председателство? Това говори, че Орбан ще се опита, както видяхте, той на втория ден отиде в Киев. Отиде в Киев. Отпусна заем от 1 милиард на правителството Скопие. Той ще се опитва да лобира за това правителство Скопие, тъй като това са негови креатури. Само че, като имате предвид отношението към Орбан на другите европейски лидери, всъщност това ще блокира тези негови усилия. Именно на това разчита Мицковски, че Орбан като ротационен европейски председател сега ще им помогне. Едва ли ще успее. Плюс това Орбан едва ли точно по темата Македония ще реши да се скара с България, защото много му е важно да не се кара с България, по ред причини, включително и заради гъста, която получава по Турски поток, едва ли ще се скара с Европейския съюз, точно заради глупостите на Мицковски. Орбан е много прагматичен политик, умен политик и гледа много прагматично да не пострадат по никакъв начин интересите на Унгария. Така че на празните надежди на скопските политици, които разсъждават така, на времето Югославия ни пазеше и ние правихме каквото си искаме. След това, като почна войната, ни пазаха щатите Европейския съюз, защото ние не се включихме на страната на Милошевич. Все намираме някой будала като България да ни помогне било финансово, било с оръжие, било да ни бъде адвокат, а ние за благодарност да си ги плюеме и да си ги тормозиме. Така че тази македонска политика е обречена, ако обаче в България българските правителства, без значение дали се делят на евроатлантици или евроазиатци, това си е техен проблем, все пак имат една последователна политика по темата Македония, каквато една Гърция има. Без значение дали леви и десни управляват, те имаха много ясна позиция. И в първи момент, в който
новата президентка на Северна Македония, госпожа Силяновска, наруши споразумението. Макар и само с едно изказване реагира македонския гръцкия премиер, гръцкия външен министър, гръцката посланичка, Урсула фон дер Лайн реагира. Точно така, ма те принудиха фон дер Лайн и други европейски институции да реагират. В България, къде-къде по-грубо беше, как да кажа, отношението, излиза министър-председател и заявява, че България трябва да признае македонско малцинство и да си промени конституцията. При положение, че в подписания договор Мицкоски пише, че нямаме нито териториални, нито те, нито ние, нито малцинствени права. И нашите политици, служебното правителство, управляващите господа Пеевски и Борисов, хванати за гушата в битката за властта, 3 дена не реагираха. Е, как да не са нагли и нахални скопските политици, като виждат, че нашите политици се държат като едни джамбази, които се пазарат за облаги, за постове и за пари и не ги интересуват геополитическите интереси на България, икономическите интереси на България. Е, затова са нагли и нахални. Забелязвате второто изказване на Мицкоски. Той даже вече обра своята политика спрямо Гърция и каза, въпреки че аз не го подкрепям този преспански договор, но той вече е факт. Тоест, тук няма да има проблем. Но България и почва пак на нарочителни слова, нападки и претенции. С това ли си обяснявате факта, че той отделя преспански договор от договора с София? Естествено, че така си го обяснявам. Познавам менталитета на тези македонисти в Скопие. Все пак 30 и кусур години работя под. Познавам им менталитета, знам им кътните зъби. Техният принцип е, когато с него се държиш, като с нормален човек, като с равнопоставен партньор, говоря за политиците им, той гледа по някакъв начин да те прецака и смята, че добре, си слаб. Ще следим. Всяка добронамереност от страна на България, всеки жест на добра воля, всяко премълчаване в името на това да няма скандали, те го възприемат като слабост от страна на България и стават още по-нахални. Разбрахме и още по-брутални. Разбрахме ви. Искам да ми остане време и за втората тема, защото видяхте тази седмица дебатите и по позицията на България за срещата на върха на НАТО. Президентът се отказа да представлява България на тази среща. Позицията на България не е съгласувана с президентската институция, казаха оттам. Какво предстои от тук нататък? Всъщност става въпрос за едни 80 милиона помощ за Украина, които с разрешение на парламента могат да бъдат придвижени напред. Имаше и закрита част на заседанието. Какво разбрахте вие от всичко това и какво трябва да знае българския зрител? Аз нищо много не разбрах, но знам всичко, защото ги познавам тези, които все пак работил съм с много от тях. То е ясно едно. България няма собствена външна политика. Значи не може да намериш 100 милиона за детска болница, но си готов на всяка цена да дадеш 80 милиона на Украина. Не го разбирам. Не разбирам и друго. Защо трябва да засекретяваш, и то от парламента, най-висшия орган в държавата, позицията на България за срещата на върха? Не виждам нищо тайно. Много то политики е в областта на отбраната са засекретени така, обаче. То е ясно. Ще отиде Главчев и ще скандира. Слава на Украина, да живее евроатлантическата солидарност. Така са му го написали господата Пеевски и Борисов. Имате ли съмнение? Защо трябва да го засекретяваш и да разлайваш кучетата? Друго нещо, което не ми е ясно, защо криеш какво си дал на Украина. Защо, при положение, че Съединените щати дават за десетки милиарди, да не кажа стотици милиарди военна помощ и всеки път обявяват, даваме такива и такива танкове, даваме такива и такива противовъздушни системи, даваме такива и такива противотанкови системи. Разбирате ли, няма тайна. Полша, Франция, Холандия, Великобритания, всички казаха, ние даваме това и това, като бройки единици, техника, вид техника. Тук единствено в България е засекретено. Знаете ли защо? Според мен. Защото тези хора извършват престъпление по закон. Те не дават излишното въоръжение. Те, за да се направят на по-големи евроатлантици от Байден, дават въоръжението, което е в непосредствения резерв на българската армия и е предназначено за мобилизационните готовности на българската армия по време на война. Това правят и затова го засекретяват, за да не го разберат хората, защото сега някой ще каже, абе, вие сте за съд, вие сте за разстрел. Ето за това се стават нещата. То това започна още от първото правителство на Кирил Петков. Аз знам много добре какво има и това, което е с така наречената отпаднала необходимост. То не става за нищо, то става само за скраб. Тоест то не е това, което казвате вие, че ние не даваме оръжие с отпаднала необходимост. Естествено. Има определени... Предполагате или го казвате? Аз знам за какво става дума, но все пак...
Не можете да го кажете ли? Не, че не мога, не трябва, след като има решение, че това е класифицирана информация. Утре те не ловят бандитите, те не ловят престъпниците. Но ако аз кажа какво точно дават, утре ще ме викат в прокуратурата и ще ме разкатаят. Затова аз знам за какво става дума. Знам какво може да дадем, без да пострада нашата национална сигурност, т.е. без да нарушиме способностите на българската армия. Но то е много малко и е в такъв вид въоръжение, което няма да е от голяма полза на украинците. Това, което може да бъде от полза, са неща, които са в резерва на армията, не са с отпаднала необходимост и са жизнено важни за отбраната на България при случай, че възникне военна ситуация и България трябва да мобилизира населението си да воюва. Това правят и затова го крият. Но няма как да го крият вечно. Както виждате, тяхната сглобка започва да се разпада. Въпрос на време е тези данни да излязат. Повярвайте ми, ако един ден, може и след 5 години, след 10 години, България се управлява от истински българи, тези хора трябва да бъдат съдени, защото те извършват национално престъпление. Позиция на Красимир Каракачанов в студиото на предаването Брюксел 1.